Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod 5 Over и играем на една доста гадна карта. Както виждате имам и ерори, трябва да си сваля Адона, все още не съм го направил. Перото е на свобода, а аз и нямам идея къде, те са две перота обаче, аз къде застанах тук. Така. Добре, стой сега в къ, скоро обаче ще бъдеш сменен, така че аз трябва малко да се раздвижа. Тук мога ли да полетя? Кое е това, бе? Опа, задънена улица, фак. О, шадоче! Здрасти, мен! Супер. Ето както ви казах. Избра се рандом. Така, мога ли да полетя? Уху! Не мога! Не! Трябва да скоча. Така, чайте, чайте, чакайте. Але хоп! Остана, бе! Само аз си не мога да... добре. Получава се! Уш. Кое е това, бе? Ходя върху невидим пот. Найс! Аз съм господ. Сега тук обаче не знам къде му е края. О, фак. Предполагам, ето тук му е края. Така. Да, ето вижте се. Добре. Мале, имаме тежък паркурист. Ето го перото! Стой сега. Айде, дай по магистралата. Газ, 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 газ. Чакайте да не гирам назад, да не гирам назад. Тук имаме трупче. Перото тук ли е някъде? Неп. Окей, то е долу. И двете педота са долу. Чена се опитва да пише на руски. Ау, е. Махни се, бе. Къш, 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 чат. Иска да се разкара. Ето го педото! Ето го педото! Че... Не мога да ме хванеш. Че са, освен ако... Леле, двама умряха. Шадохекс! Кажи, брат. Шадочето ми е умрял! Шадоче! Брат! Обърнал очи. Куркото. Че са, поне аз да живея. Къде е педото? Проблем? Няма идея къде е. Я дайте да се качим нагоре, ние да го потърсим. Има още цяла минута. Още цяла минута. Перото! Давай, седи ти свенечо. Здрасти, педо! Ко паеш, как сказаш? Ей, Анди Атанасов! Брат! Стави ма! Леле, сега ще ям зеле. Не, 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 защо тръгна по мен? Край, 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 край! Така, започваме. Втори рунд. Оф, сериозен проблем. Отново не съм педото. Скоро няма и да бъда сигурно. Има твърде много хора. В момента в серверът има толкова хора, че... Със сигурност няма как да бъда аз, или това ще бъде много голяма случайност. Така. Ами, аз мисля да се кача тук. Малко не ми се получи. Така. Моля се кача там, бе. Има ли някакъв шанс да се кача там? Я по-добре да не опитвам. Нещо не ми се получава. Къде застанах? Добре. Леле, пак има шафа капедо. Абе, ти двамата ли са АФК? А не, това се прави на АФК. Окей. Шарочето е горе. Абе, шароче, дали да не дойде и аз чакам малко. Чакай, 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 чакай. Леле! Лошо. Не тръгвай на тук, не тръгвай на тук, не тръгвай така. Браво. Така, сега да внимавам за другото педо. Предполагаме някъде тук. Добре, няма го. Ето го. Ето го. Here we go. Опа. И то дойде по мен. Проблем е, че ме изгуби. Надвих го. Оя. Леле, мале. Не ме виждаш? Yes. Така.
Йода, say me hi, please. Няма. Фак! Фак! Удари се! Каква то? Не видим остана! Не видим остана! Не видим остана! Не, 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 каква е тази стара, бе? Не мога! Каква е тази стара, бе? Когато тъпата графика ми е бъгната, няма! А, не! В какво се бутах аз? А, не! Трябва да си оправя доните, няма как просто! Опа, започнахме и трети рунд. И, както виждате, спореден път не съм педото. В момента съм. И аз не знам къде. В някои от шкафовете. Проблема е, че не виждам пода. И тук може би има стъкло. Или нещо от този род. Хм. Я да там на... А, отвън спят хора. Това чак сега го забелязах. Хм. Добре. Ху-ху! Да видим. Леле! Перото какво оставя? Мале. Замърсява околната среда. Браво, педо. Така. Кръц. Опа. Пс. Не сте ме видяли, че съм паднал тук. Мене ме няма. Мене ме няма. Измъквам се. Леле, мале. Ще я. А, това е БГ! Той пич ме познал преди. Така. Здрасти. Нас никой не ни вижда. И сега всички ни виждат. Какво правиш? Е, брат! Не привличи внимание, моля ти се. Хай. Задъра къпа, бебце. Така, влизаме в шкафа. Чай това да внимавам. Да внимавам. Хм. Шарочето си седи горе. Къде е педото? Сърчинг, сърчинг. О, ето го. Знаете ли какво? А, той пич тук си афка и си е жив. Този шкаф тук е много имунизиран. Аз е така мога седа тук. На баше няма да ме хване. Обаче той пич ме преседва и... Зак. Хм. Абе, защо перото никога не идва на тук? Ето го! Ето го! Нещото не му се получи обаче. Брат, привличаш внимание! Това не е хубаво. За пореден път си умрял. Защо? Брат, ти ме кълнеш. Чай са. Да не полети отгоре. Къде е? Ето го! Педи! Педи, педи, педи! Мале, е това е когато фокусираш някой и не виждаш никой друг. Абе, то пич, защо си кара назадна? То вижда ли какво се случва отпред? Абе, плаша ме, че не знам къде е другото педо. Трябва да внимавам да не скочи някъде отгоре. Колко време имам? Една минута. Леле, мале. Опа, още някой ме позна. Хм. Добре. Ето го перото. Е, то ние много сме живи. Хи, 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 хи. Опа, моето приятел че умря обаче. Йоба. Тъй, вярно, сър. Еле, някой умря от гравитация. Така. Хм. My senpai is Коричо. Ей, Snow White беше до мен. Задър Shadow. Браво. Половината сервер ме познава вече. Хм. Перото е умряло едното. Сега само едно. Убили са 19 човека. Holy moly. Колко са лайф? 13. Окей. Okay. Имам 14 секунди и стамината ми няма да падне за толкова, така че... Let's go! Ай сега, хвани ме ако можеш. Хвани ме. Задъра. Чай те раталтна, като за последно. 3, 2, 1. Уху! Yes! Оцелах един рунд. Това е... Рекорд. Така. Дала съм педо, дала съм педо. Моля. Няма педо за мен.
Добре, бе, какви са тия хора, дето ги пуска за втори път? Seriously, mate. Добре. Някой ги... Ето го, again. Някой ги пуска за втори път. Мен иска веднъж да ме пусне. Пък той даже е такъв някакъв недоволен. Какъв ви е проблема? Аз бих се радвал да съм педал. Той път се крие до лаптопа. Ако мислиш, че там няма да хванат, жестоко се лъжеш. А, това е чичкото, който пуска отзад. Червеничко. Който е в такова, да не казвам. Оу. Чай са. Той е печавка и перото се смени. Опа. Чай са. Къде ще бъде? Алелуя! Опа! Това беше малко неочаквано. Опс. Така. Скачаме при моите приятелчи терорчетата и тук вече направо си бере лайката. А сега де? Тук може да си излезе. Ау. Добре. Излязох по-добре да не влизам на такива места. Хай, YouTube. То спак ти той. Откъде знаеш, че снимам? Абе, тук никога не съм идвал. Я да ви пойма. А. Аха, сетих се. Паднах. Падам. Ай, какво стана, ако седа тука някакво междинно? Стой, стой, падни надолу. А така. Алелуя. И тук ако искам няма ме хване никога. Е, така мога да седим. О, деца, котка и мишка. Всъщност, 12. Мале, те ни избиха. Преди бяхме повече. А за жалост, има цели 2 минути. Абе, дайте малко се пораздвижим. Омръзна ми да ги чакам. О-о. Чайте, ох, пак като преди на това място се заклещих. Is the best, много лъв. Точно това много лъв, всички те разбраха. Чай са това. О, направих го на бъни хоп. Или поне опит за бъни хоп, не знам. Да, знам. Йоу. Така, да кажа нещо. Еее, защо си умрял? Чай сега да талпна. Не ми дава да му усетя в физиономията. Как да дам палче тука? Няма как да дам палче. Не искам да отговарям. От кога не съм се качвал тук? Леле, как е умряло това момиче? Мале, я да видим. Ау. Еба, всяката поза си взела. Оя. Има още точно една минута. Той пич се самоуби. Защо се самоубиваш? Ти си педо. Ето го и тоя. Прави опити да се качи. Здрасти, брат. Задъра. Задъра. Защо сте около бавен? Да те боцна отзад, искаш ли? Браво. Абе, то от тук могло, бе. Опа. Всъщност. Не и аз. То могло, ама не и аз. Чайте. Втори опит. Ама аз не мога да шифтвам и да... А, добре, качих се. Така. Бягай! Бягай! Къде ще ходи са? А, той мога да го прескочи. Умря. Оя. Той даже не разбра как. Я да видим. Ма, спи, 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 спи. Нямаш време, брат. Айде. Хоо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